Същото тия са почнаха да ремонтират. Чукат, тракат, да свикват съседите с шумотевицата. Стараят се момчетата, раздават се, един и ми вика: бате, чук, шило и манго прави канго. И така ще, докато не влезем на ние. Господин полицай, само да ви питаме нещо. Абе, объркахме пътя за Петрич. Не за Петрич, Петърч търси. За... Петърч. Петърч, 10 пъти ли ти обясня? Празно. И тук нищо. Тук е всичко, бе. Балъци, тук има материал да ви бием до коловръстото, бе. О, здравей, Мартин. Всичко е по мед и маргарин. Некви лекенца, братле, изнервям се. Тия, за да пипат кола на Джаро, или са страшни газари, или са много тъпи. Супер тъпи. И мъртви. Мъртво тъпи. И вече така се е изпекал, брат. Сигурно е пуснал кафе по гащите. Никога не съм го виждал такъв. Такъв виждал ли си? Извинявай, че те безпокоя. Ама танцори не ти ли трябват? И човек, ако искате да се пробвам. Мартин отговаря вече за ментецата. Мартин? Да, Джаро разбра за инкасо. Остава, бе, хубавец. Паднах по стълбите. Много ритат тия стълби. Писна ми от македонски, сръбски, гръцки и турски тапанари. Балканите са Кенев. Адвокат Топалов, много ми е приятно. Става да пречиш на един скулптор. Типа си много хубав, бе. Манекенче. Какво каза шефа? Да го застреляме или само да го раним в главата? Нещо се объркал. Трябваше някой да ти плесне два шамара. Ти по-висок ли си станал? Или аз малям? Скилайте сега, пичове. Яна Танева. Госпожо Танева, ние наистина имаме много голяма нужда от вас, особено Киров. Има нужда перфектно да се изкара с вас. Тодоров. Яна Танева. Здравейте. Накрая ще станеш, ще играе един стоп от слънта. Изчезвай, пингвин. Извинявайте. Какво се извиняваш, петия? Аз го разбрах. А вижте и пак ключовете, бе! Точно за вас се връщаме, бе. Мотоциклетист. Уволних го. В какъв смисъл? В метафизичния, що? Имах да му връщам 2 DVD-та. Чакай. Ти колко имаше по български език в училище? Питам, защото или аз не говоря правилно, или ти не разбираш майчиния си език. Да броиш поне можеш ли? Един мъж отива при жена си и вика: жено, май съм болен от птичи грип. Що, бе? Сутринта в банята гледам, патката ми умряла. Наистина нямам идея за кого говорите. Сетихте ли се сега? Сега да. Да. Ти с кой мислиш, че говориш? Аз съм Милкане. Бал. Просене. Започва да става леко сантиментално педалско. Кучето умря, да живее кучката е положението. Ти нищо не си направил. Само малко уби майка му. Тишо! Курви, Тишо. Здравейте, кучкотор. Кой има на табрата? Липсват и шамарите на татко, това е... Сетил се, че мога да точи ДДС, не се сетил, че трябва да ми отчислява. Тишо, още не си се съблякал. Нямам бански. Погаща. Не носи. Нали знаете какво казват за Бургас? Всички продават нарязан хляб, само там е нацепен. Живота е като тая чаша с уиски, момчета. Малко е, но докато не го изпиеш, не можеш да разбереш ментелия, мама. Глей. В Бразилия клонират органи. Ще ходя си купа един дроб. Както си тръгнал, хой си вземи един мозък да си имаш.